Момо тук цъка бита всеки ден. Adlibs, pau, brrra, pau. Лабораторията на Виксо. Преминал съм през ада, дяволът не носи Air Force. Какъв ти контингент сравнение с наша стена древно. В крипто се отчита заплатите там в евро. Обикалам в квартала, курс за уша, в курс за седло. Вода ги на хепи, вода ги по шопинг. Танцувам с рамената в окото като шопи. Да поръчам две салати, ми ги нося с петраки. Заради мене в квартала има толкова катастрофи. В текстовете ви няма никаква достоверност. Покажете си парите, в клип при вас и яко бедност. Дори да те е срам, признай, разчиташ на наследство. Полицайите ме познават и ме мразят общо сето. Намерих му адреса, според него съм объркал. В махлата като малък 200 чифта съм изтъркал. Като бях там сам, доста конфликти съм забъркал. Само виж ми изражението, ме питали съм шмъркал. Вежда схеми пък работиш, то факт не те ли е срам. Точно вас ли ви закачат, това ми пращаш телеграм. То ботаник пръскан ти с дезодорант. Ако на кура да ми дадат 5 минути и съм там. Абе джи, с мен защо въобще се опитваш? Само сметни, що за курва, даже с косми го обича. Ще дойде време, в което името си ще изчиса. Нямам и пистото лицето, още в седми класи бича. БГ рапа скоро време, милиметър нямам мръдне. Правя музика за себе си, съм 4 бона вътре. Какво ще направиш, ако някой като мен пред вас се пръкне? Още един шибан сник, де си завинаги ще млъкне. Ако има продуценти до сега да са ме взели, всичко става с пари или да го лапат цели. Нямам спонсори, G, има пакет не си личи. Имам Nokia с фенери, тротинетка 4G. Имам 3 купона в мене за холандски куки кила. С рецепта на конкурс за пенсионерите съм тила. Съжалям, нямам късмета, петолисна детелина. Като би чуят псевдонима, се напия с пелина. И какво като си мой тай, ще можеш да спринтираш. Два човека те гонят, ключовете не намираш. Стартко ни познаваше, нямаше ни копираш. Биполярното разстройство ли те кара се насираш? Стъпи си на краката, брат ми, беге няма крипо. Отказвам интервюта, защото няма да бъде чилта. Лицата ме познават, даже текстовете знаят. Шматките ми казват, даже те не те познаят. И какво като имам кореми паласки? Така ги тряскам, че накрая ме пляскат. От тая мазюка трати време за маска. Тото толкова дела, че трябва да пръм с маска. От толкова реплики ще преговориш китайски. Викаш, че си голям, да, голям пакас. Но обичам да лъжа, като ми кажат признай си. Кажи, ко ти трябва веднага, ще дам контакт. Има хора за всичко, само трябва да ги познаеш. Ако някой те е изпял, не трябва му пощаш. На провокации не трябва да се подаш. Защото тия шмати едва ли кожа ще изкараш. Броя с парите, не жените с които съм спал. Като цяло съм ги ебал. Викаш ми филмар, не влизай в моя сериал. Защото моя на финала и ти да си поудял. Да стигнеш до моята трябва много материал. Не те ми се хвали колко много си продал. Защото това, което съм правил, това, което съм видял, на нито един враг не би го пожелал. При нашите до край, докато ги пуснат. За някой хора ежедневието ми е малко гнусно. Хейтерите ми няма дори за закуска. Накрая смятам някой giveaway да им пуска. Бързам за турбата, както бързат за рейса. Ако стана известен, ще стана фримейсън. Не съм нагляр, но до края на глейсън. После надъхва жълтните полека бе Джейсън Борн. Всички ма знаят, шунака с чука на Тор. Тя иска екшън, Paradise Mode, Paradise Mode. На това му викам Стоян Колефол. Кръстиха го така, защото Жалтара го кръсти майонезата, защото имаше един филм, де даха сини негри, комедия и единия го кръстиха майонезата, да майо.